Привет! Здравейте! Преди няколко дена попаднах на клипче в YouTube, чиято идея много ми хареса. Идеята на този клип е да пресъздам няколко снимки, които ми харесват. Целта е да направя такива снимки, които наподобяват възможно най-много на снимката, която съм намерила и съм избрала. Та аз, като един човек, който обожава да снима, реших да направя това видео и да пресъздам няколко снимки, които открих в интернет и които ми харесват. За целта ще има хора, които ще ми помагат с пресъздаването на снимките. Сега просто да започваме. Чао! Първата снимка, която ще пресъздам, ще е ето тази. И за нея ми трябват двама човека, както може да видите. За това ще използвам мама. Започваме. За мое огромно щастие, мястото, на което се намираме, доста наподобява мястото от снимката. Затова след известен брой опити и 30 минути, ние най-после успяхме да направим снимка, която наподобява възможно най-много на първата снимка и това е резултатът. Следващата снимка, която ще пресъздам е ето тази. Намерих я в интернет, но много ми хареса и реших да я пресъздам. Ама ръцете не са красиви, така. Много си ги смачкам. Не ги кръсто смачкам. Ама ги сваня. Другата и са опани. Права, ако може. Виж, побием. Така. И ги опани точно. Това е крайният резултат от втората снимка. Тук косата ми е обърната на другата страна и не е съвсем еднакво, но се доближава максимално до оригинала. Третата снимка, която реших да пресъздам е ето тази. За жалост не разполагах нито с червен бански, нито с кръгли очила, но използвах нещата, които вече имах и след няколко опита, малко баланс и доста търпение успяхме да пресъздадем снимката. Резултатът е ето този и аз съм много доволна от него. Надявам се и вие да го харесвате. Така, следващата снимка, която ще пресъздам е ето тази. За нея ми трябва бял шал и бял бански. Нямам, това е най-близкото до бял шал и бял бански, което имам. Затова лягам на плажа. Пейзажът е доста подобен. Надявам се да се получи. Потвърх да снимам, дойде една вълна и цялото се намокри, затова процесът за снимането е приключен. Оставам го така, както е станало, не и точно горе-долу се получи, но не мога да продължа, понеже косата ми е мокра. И за тази снимка мисля, че има какво още да се желая, но все пак мисля, че се получи добре. Окей, сега, днес съм във Венеция и ще пресъздам последната снимка, която ще е ето тази. Не знам точно къде съм, не е правено на същото място, но във Венеция почти всички места се приличат, така че надявам се да успея да направя. Картината зад мен беше малко по-сива, затова реших да добавя повече розови оттенъци, но мисля, че леко прекалих с тази снимка. Все пак, идеята е същата и съм доволна от резултата. Така че би трябвало да съм успяла. Това беше видеото. Наистина много се забавлявах докато го снимах. И не всички снимки се получиха така, както исках, но беше забавно. И идеята наистина много ме допадна, така че ако искате още такива видеа с тази тематика, просто ми кажете в коментарите и ще ги направя. Също така може да ми пращате снимки в Instagram, които искате аз да пресъздавам. Така че просто кажете ми дали ви харесва, кажете ми дали искате да направя още такива видеа и ако искате, може и да не ми казвате, направо ми пратете снимки в Инстаграм и аз ще го направя. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за мен, харесайте клипа, може да коментирате. Ставам от тези ютубъри. Знаете ли какво?
Не е нужно да правите нещо от това. Просто наслаждавайте се на клипа. И, ами, да, това е. Чао!